Изборите са илюзия. Гледайте това видео до край и разберете защо. Нека да вземем за пример кметските избори. Един кандидат за кмет, преди ние да гласуваме за него, той вече е избран от неговия политически лидер. Политическият лидер на своя страна, още с основаното на партията, той се нуждае от капитал, от средства, от влияние и съответно се обръща към хора, които го имат. Крупни бизнесмени, мафиоти, посолства, с които прави определени договорки, за да получи този капитал и да започне да развива тая партия. Ето защо е много спекулативно всъщност всички партии как успяват да се разраснат, откъде се финансират и малко може би са партии, които публично обявяват всичко, ако има въобще такива. Така че всъщност хората в сянка и господарите на пещерата, както ги нарича Платон още преди 2000 години, те дават тези пари, за да получат съответно после повече власт и повече пари. Тоест за тях това си инвестиция, в която чрез обществени поръчки после могат да мултиплицират това, което са дали. И понеже тези хора в сянка са умни и знаят, че да инвестираш само в една партия е глупаво, както и всеки инвеститор го знае, затова те могат да инвестират в няколко партии, така че да дизифицират техния риск. И след като господарите на пещерата или хората в сянка седат за няколко партии, имат определени интереси, които са колесни, защото ако не са колесни, защо са в сянка тези хора, тогава ние всъщност за кой гласуваме? Дали ще изберем партия А, Б, С или Д? Накрая най-вероятно ще получим резултат Хикс, плюс нещо, минус нещо, в зависимост от конфигурацията в тия партии, в зависимост от точно властта имащите и тяхната конфигурация, как се случва. Така че, може би изборите са малко и много илюзорни. Разберете как може да има по-справедливи демократични избори в книгата "Цената на душата". До скоро!